Пари виждам. Нямаме. И специалната награда е... Къде сте? Супер! Специална награда, да там не малко. Радвате ли си? Знаете, че заради мен това. Добре. Ами честито, ето това е вашата награда. Да, бе, готино е. Честито, много сте готини. Благодаря ви за уделя. Аплодисменти за Лалке. Сега следва втора награда за танц, която също е 300 лева и ще я връчи Милена Андреева от нашото жури. Милена, да заповяда при нас. Втора награда за танц. Аплодисменти за част от нашото жури Милена Андреева. Здравейте, Милена. Много ми е приятно на мен. Ами, аз съм нетърпелив да разбера за втората награда за танц. Кой печели? Аз съм още по-нетърпелива. Искам само да използвам възможността и да благодаря на всички прекрасни изпълнители, на всички, които са тук. За мен беше истинско изживяване. Аз като един също фен на хип-хоп културата, искам искрено да ви благодаря и да ви пожелая да сте така заредени, емоционални, щастливи и всичко най-хубаво. А сега към кулминационния момент. Да, нещо. Втора награда. Отивам при... При втора награда леко да отвориме папката. K-Motion! Браво, честито! Честито! Щастливи ли сте, момичета? Супер, вие печелите втората награда! Много сме щастливи, да. Браво, супер! Честито! Аплодисменти за тях! Милена, харесаха ли всички участници, нали? Бяха уникални. А водещи? Благодаря ти много. Уважаема публика, моля затейте да, защото аз имам да съобщя нещо много важно. При мен сега искам да поканя един човек, който много харесвам. И това е певицата Йоана. Моля, бурни аплодисменти за нея. Ако може да дойде, защото тя ще обяви втора награда за пеене. 300 лева. Пак 300. Цяла е говоря за Йоана. Да, между другото, Кирил харесва Йоана. Йоана, да. Здравейте на всички, трябва да ви кажа, че днес останах особено впечатлена, направо си загубих ума и да си призная, дай да се снимаме, ще ги преснимки отбрани. Да си призная, това беше най-трудното журиране въобще някога в живота ми, което съм правила, най-трудният избор. Много сте добри всички, поздравявам ви за това, което сте направили и сте се потрудили. Силен шум за всички участници днес! Много ви харесате! Ама много! И сега, втора награда. Втора награда. Държа наградата, държа и диплома. Отново. Аз като дама, като блондинка, ще връча наградата на един прекрасен младеж, Тодор Мерджанов! Сега, че намираме
Честите, заповядай. Успех, Тодоре, да почерпиш. Искам да кажа още нещо. Моля за тишина. Да, много е важно. Искам да отправя една покана. Така, към един младеж. Така, ти, заповядай на сцената. Не знам как се казваш. Джони, Това е Джони, шум за Джони. Искам да те поканя да се снимаш в новият ми клип, който се казва Силен и див. Надявам се да приемеш. малко развивам на нищо. Аплодисменти за Милана! Вече забравих аз като видя Йоана и просто... Май минаваме на първи награди, ми се струва. Първа награда за пеене. Първа награда за пеене. Който се класира за следващия турнир. Първа награда за пеене 500 лева и викаме Ин Сън Хуанг да обяви наградата и го представляваш. Добре. Той сега ще дойде. Господин Ин Сън Хуанг от Корейското посолство, ако може да дойде и да обяви първият, който ще пее отново и печели 500 лева. Първа награда печели. Вече знам. Да ви помогна малко. Първа награда печели. Singing goes to Nicola. Nicola Pucce! Браво! Никола Pucce заслужава първата награда. Благодаря страшно много на всички. На подкрепящите ми хора, на вас, на участниците, на всички, които са тук, на водещите, гениални хора. Надявам се, ще бъдеш още дълго време, ще се виждаме, надявам се. И мерси много още. Благодаря ти много. Заслужаваш наградата. Всичко добро ти пожелавам. Успех. И понеже сега първият път ми избяга, но втория път и мен ще ме покана да участвам в клип. Певицата Йоана искам отново да я покана на сцената, за да връчи първа награда за танц от 500 лева. Кой печели? Аз мисля, че знам, но все пак. Аз да ти сините ми очи, но това е друга тема. Добре, клипа си Юлия уредих и аз най-накрая. Ако имаш възможности на братчика, значи първа награда отива при
трета поредна година и за втора в K-pop конкурса печелят първо място. Честито, Мод! И само искам да добавя, че те се класират за следващия турнир за 2014 K-pop фестивал. Давай, Крис! Аплодисменти си отлича! На кой да поръча микрофона да каже нещо? Да ми кажете нещо. Айде, Крис! Свали си тениската и това е. Просто не го разбирам. Това с тениската. Ето! Няма някаква защита на правата, се пъцам гол. Няма защитите. Браво, честито, Мод! Аз знам, че трябва да кажете за път първо място. Първо Ти място. винаги се криеш. Аз пожелавам да ти пращи свободни пареографи за нас, наистина бях много впечатлена. Само да не заравете, моля ви, това нещо хубаво, 500 лева. Така може да си купите нещо, да се почерпите. Нямаме зала, човек! Ами съд зала, Къде да падне? Просто сме известни на места. Добре, аз обещавам да питам в една зала, пък дойде се гимнастика, дали може да... Ще питам. Една много голяма награда, която е самолетен билет за Корея, която също голяма награда се класира за пеене в това онлайн, какво беше, какво казвам? K-pop фестивала, Да, къде се World класира? фестивал. Класира се за следващия турнир, същото. Супер. Сега искаме заедно с председателя на асоциацията да обявим първото място за голямата награда за пеене. Аплодисменти, моля. Председателя на асоциацията. Председателя на асоциацията. Сега предстои аз вече толкова да се разстроя. Това е нашата голяма награда. Виждате ли я, да я вдигнем по-нависоко? 2014 K-pop конкурс в България, Go to Корея. Голяма награда. Сега ще разберем кой ще спечели тази награда. Моля за пълна тишина. 제2회 2014년도 K-pop 대회 대상 Голяма награда на Да. Радостина Цанкова. Радостина Цанкова! Радостина! Радостина! Какво се случи с теб? Хвани си наградата, моля те. Че така ми се приискава да спечеля. Аплодисменти, тя спечели първа награда и ще пътува до Корея. Кой е като нея? Ще разделиш от Корея. Ето, уредих се. Честит. Много се радвам за тебе. Радостина спечели голямата ни награда. Кажи нещо, да давам ти микрофон. Благодаря. Много държа
аз сега имам да обявя нещо много важно. И то е започваме от начало. За съжаление, това е нашият край. Приключихме за днес, за тази година. Много се радвам, че пак бяхме заедно. Пожелавам ви да бъдете щастливи, да се готвите за до година. И това е от мен. Аз благодаря на организаторите, на участниците, на всички, които бяхте тук. Бяхте супер публика. Благодаря ви и до следващия път. Благодаря ви много. Единственото нещо, което искам да кажа, забравихме е за участниците, които имаме утешителни награди. Аз за всички участници. Искам рамен. От Мистер Парк. Моля всички групи да дойдат на сцена.